Добро утро, Европа. Сега продължава. Частично решение за заплатите на шофьорите сложи край, поне за сега, на протеста в градския транспорт в София. Какво беше договорено с общината и доколко то удовлетворява водачите? Разговаряме сега по темата с Иван Кирилов от Федерацията на транспортните работници към КТ Подкреп. Добро утро. Добро утро. Предложиха ви 15% увеличение на заплатите от месец март и евентуално ще се търсят още 15% от държавата. Това удовлетворява ли ви? Така направеното предложение вчера от кмета на София не ни удовлетворява, защото за вторите 15% няма гаранция. Ние поискахме 30% увеличение на заплатите. Да, разбираме трудните обстоятелства, в които се намира и община, и държава от към финансови възможности. И вчера поставихме въпроса за двустепенно увеличение. Но не ни се гарантира, че такова ще бъде облечено в споразумение между нас и общината. Тоест към настоящия момент кмета предлага от 1 март заплатите се вдигнат да се увеличат с 15%, но ние не приемаме и вчера ясно трябва да изразим и да кажем, че договорености по този въпрос не бяха постигнати, независимо от твърденията на някои ваши колеги в други медии. Какво означава това? Тоест, можете да излезете да протестирате във всеки един момент. Това означава, че ще направим среща с синдикалните ръководства по предприятия, ще се срещнем, ако трябва, и на терен с работниците, и ще изпълним това, което те желаят. Ако се наложи, да. Вчера също заявих пред кмета, че да, ще се върнем на масата на преговорите, но ако се изчерпи социалния диалог, ще преминем към други форми на противодействие. Протести, стачки, спиране на градския транспорт и така. Какво е решението всъщност на този проблем? Всъщност проблемите вчера бяха обобщени в няколко направления. Големият недостиг на работна ръка, извънредните часове, които полагате, лошите условия на труд, липсата на части. Една ваша колежка даже каза, ако знаят хората какви са автобусите, няма да се качат в автобус. Толкова ли са опасни? За съжаление, нямаме еднозначен отговор на въпроса сигурен ли е градският транспорт. И това нещо е продиктувано именно от високия размер на полагания извънреден труд. Един водач достига до над 300 часа годишно положен извънреден труд. Имаме рекордьор в столичния електротранспорт, водач с 900 часа извънреден труд годишен размер. Миналата година? Точно така, 23-та година, което означава, че от 12 календарни месеца този водач е работил 18 работни месеца. Нещо, което е извън пределите на всички човешки норми, на това да устоиш на психологическото и физическото натоварване, на което са подложени водачите. Кажете и за възрастта, защото и това е проблем. Всъщност протеста ви стана само ден след тежкият инцидент с автобус тук в Дианабад. Жена пострада тежко. Как е впрочем вашият колега? В тежко психологическо състояние, все още в болница. Важно е да отбележим, че този дефицит на кадри води до това немалка част от състава на водачите да бъде всъщност състав, който вече в пенсионна възраст. Той на каква възраст е? 69 години. Аз не бих го винил. На нас ни е ясно, че на такава възраст не може да очакваме така пълноценни, адекватни, своевременни, точни реакции в Защото от градския транспорт София казаха, че е на 59 години. Не, категорично. Аз лично го познавам. Работи в гараж Малошевци. Наближава 70 годишна възраст. А на колко години е най-възрастният ви колега? Ами най-възрастният колега също е в столичния автотранспорт, действащ шофьор на 78 години. Да, дефицита на водачи води до това, а дефицита е такъв, защото двата основни компонента, които така повишават привлекателността на дадена професия, не са на нивата, на които е необходимо да бъдат. Доходите да нарастват своевременно и да се подобрят условията на труд. А стана ли ясно, всъщност, на вашият колега му е прилошало така? Стана ясно, изпаднал е в безсъзнание, но каква е причината, в какво здравословно състояние е той? Водят се още разследвания. Така получихме ние информация, че за момент му е прилошало, навлезнал е в насрещното движение, след което се случва това, което се случва. Ами натрупаната умора, пак казвам, извън пределите на възможностите на човешкия индивид е това психологическо и физическо натоварване, на което са подложени водачите.
казахте, сега 15% увеличение на заплатите, евентуално още 15, може би ще ви бъде дадено, може би. Но това ще реши ли проблема? Това ще доведе до нарастване на основните заплати на един водач, и не само на водач, но конкретно за водачи говориме, с около 550-600 лева, което е една стъпка към това да бъдат привличани, според нас, разбира се, да бъдат привличани нови такива, защото по-настояще ние имаме данни, в публичното пространство също се така изкараха едни цифри, които не бяха облечени в пълнота. Аз нося тук фишове за работни заплати, разбира се, без имената, но ето имаме водач с 2 години трудов стаж. Казваме, искаме да привличаме млади водачи, така с 2 години трудов стаж. Този водач прави заработка 2915 лева, получава чисто 1700 лева, от които, забележете обаче, 608 лева са извънреден труд. Тоест 1000 лева? 1200-1300 лева. Ето това е, нали, доказателство. Разбира се, отиваме и в другата крайност. Водач с 25 години трудов стаж прави заработка брутно трудово възнаграждение 3389 лева, получава чисто 2550 лева, но има извънреден труд в размер на 415 лева. Тоест около 2000 лева без извънреден труд чисто получава един водач с трудов стаж на 25 години. Но това 15% увеличение, разбирам, че вас не ви удовлетворява, така ли? Категорично да. Но общината няма пари за повече. Кой трябва да ги даде? Дълги години апелираме пропорцията държава-община по отношение на финансиране на градския транспорт да бъде изравнена. Но за съжаление и в настоящия държавен бюджет бяха заложени същите средства от гледна точка на държавна субсидия за градския транспорт в размер на 89 милиона лева. Същите като през 22-та и 23-та година. Въпреки нашия апел, въпреки нашите така усилия, които положихме, срещи с финансовия министър, писма, това не доведе до никакъв резултат, което означава, че така, светлина в тунела не се вижда, няма. А само с пари ли решим този проблем обаче? Ами ние, ако искаме да функционира така градския транспорт, да изпълнява своята социална функция, той трябва да бъде дотиран. Няма как да се самоиздържа и това е доказано в редица европейски държави, не само в България. А сега имате ли идея откъде ще бъдат взети тези пари, за да ви се увеличат и осигурят заплатите? Първо, общинският бюджет предстои да бъде гласуван. Там също средствата са заложени такива, каквито бяха през миналата година, 174 милиона. Ние проведохме срещи с всички политически групи, общински съветници, на които така, пред които настояхме, апелирахме, още преди да е излезнал проекта за бюджет. Когато излезне, те да рефлектират и да допринесат за това да се увеличи тази сума. Това е единия вариант. Другия вариант е през някакво постановление на Министерския съвет или някога в средата на годината, ако има актуализация на държавния бюджет, да се допуснат още средства, за да има възможност работниците да получат и второ увеличение през годината. Аз като разбрах, че вашите колеги сами купуват понякога и кружки за фаровете на автобусите, бях много изненадана. Вчера го казаха, че няма пари за части дори. Как е възможно това? Къде са парите за части? Парите за части ги няма. И няма. Как ремонтирате автобусите? Работодателите така имат задължения към контрагенти, които поради тази причина отказват да им доставят резервни части. Да, има такива парадокси, в които се налага водача да си купи кружка, сервизният работник да си купи отверка. Най-различни случаи имаме. Всъщност нещата са така, да кажем, извън контрол и трябва сериозни политически решения да се вземат, за да се подобри като цяло микроклимата в градския транспорт. При условие, че говорим за тези проблеми от години. Да, точно така е. Те са наслоени с време. И ако се върнем към сигурността, това сериозно ли е или спекулирате като казвате, че те са опасни, автобусите дори? Аз не казвам, че са опасни. Казвам, че на въпроса сигурен ли е градския транспорт, в момента ние не можем да дадем еднозначен отговор. Разбира се, тук е важно да отбележим, че работниците така изтискват и последните си възможности и полагат всякакви усилия, за да се реализира дейността на градския транспорт в София. Но излиза извън предела на техните възможности понякога. Цитирах часове извънреден труд положен в месечен и в годишен размер.
От кога може да ни оставите без транспорт? Ако не постигнем договореност, това е най-лесното, което така може да се случи, и най-неприятното. От кога обаче? Горе-долу какви са параметрите, какви са сроковете? Ами така или иначе, ние нямаме общински съвет работещ, той трябва да заработи, за да гласува бюджет, да гласува икономическа рамка на градския транспорт. Не е изключено на пролет да се случи подобно нещо. Не можем да се ангажираме с конкретни срокове. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Сега ние продължаваме.